Виждате ли та спокана? Знаете ли, кой ме кани? Той ме кани великана на вечеря с великани. И менюто в какви мащаби? Зелена салата от боабаби, сварени яйца от штраус. Ей, това е ордьовър, браво! Сандвичи от кашалоти, охо, палачинки от слонско ухо. Ще си хапна от тигана, шницели за великани, след което великана с каната си ще ме кани. Кани, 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 кани. Кани, кани, с каната си ще ме кани. Към бургундското вино с кариди, към шампанското вино с триди, че кой, кой няма да ми завиди? А към ликьора мезета от джуджета. От джуджета! Ама че грешка! Да не би да е смешка. А, сигурно готвачът ни будалка. Като иска да каже, че порцията е малка. Джуджета. Джуджета аланге. Оле-ле. Джуджета. Та не, как не? Леле мале стъс покана, великанът май ме кани, мен да сложи на тигана, замезена великани. Джуджета гарнирани с джоджун, той да не е боб бе чоджун. Джуджета с извара и майонеза, е, това е по-модерна трапеза. Не, не, аз съм просто потресен. Джуджета поръсен и изчесан, джуджета с хрян. Ама той е великан е жив зян, в колко порции ме е вписал... Пък изглежда и в преносен смисъл ще ме вземат там за мезе. Да имат да взе. Значи имаш ли покана за вечеря с великани? Отвърни на великана, великани да си кани. Значи имаш ли покана за вечеря с великани? Отвърни на великана, великани да си кани. Кани, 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 кани. Кани, кани, великани да си кани. Кани да си кани.